Здравейте хора, аз съм Бошка Арми HD и днес ще играем Top 11. Така, виждате играта Top 11. Сигурно някои от вас са играли, други не, но ако сте играли, ще ви хареса това клипче, но вижте лигата. Аз съм на четвърто място, като не спаднах от втория. Той беше трети, но след като победиме, стана втори. И боря се за четвърто място, за да може другия сезон да отида в шампионска лига и да играя, нали, матч срещу Фалзан ФК. Трябва да го вземем задължително. Така, сега вижте моят отбор. Чакайте тук да преместя камерата. Така, сега виждате тук моят отбор. Така, виждате сега моят отбор. Ето го там долу. Огнянов. Тъй като има червен картон, ето го. Чакай. Тоест червен картон. Ето го. Огнянов. Би трябвало да е добър играч, защото вижте там екипа. Така. И казвайте кога, какво да си купувам нещо от Туйно. Вижте, имам само слаб вратар. Всичко друго ми е над 3 или 4 звезди. Така. Сега отиваме на шампионската лига, където го паднах вчера вечерта от Монтего. Първия матч правя му 1-1 и после той просто не разгромя 6-0. Така. Сега искам да ви покажа матчът за асоциацията. Тъй сме един клуб и играем също друго. Смисъл. Сега да покажа. Ето го. И вижте сега. Нашият отбор е нашият, в смисъл, клан. Ако сте играли клаш, аз ще снимам клипчето на това. Клан. И ето го нашия клан. Ново село Тим. Тук сме 6 или 5 играча. Не знам колко бяхме. Ето 1, 2, 3, 4, 5, 6. Срещу други 6 играем. И всички резултати общо смятат точките на нас, точките на тях, който смисъл голове. Игра е продължава напред. Сега ние стигнахме до финала. Първите матчове падаме с 15 на 3, това е много зле, но после часа аз имам отново матч. Сега вижте го. Матчът е в 2:12. И след и когато стане време за нашия матч, ще се видим отново и ще снимам. Сега, докато стане 2:12. До след малко. И така, ето че матчът започна. Вече караме втора минута. Тук вижте, той си гледа матча. Не! Не си гледам мача, просто някой го е подкрепил и да ми духа толкова да го е подкрепил. Извинявам се. Сега, четвърта минута сме. Гауди фъка срещу Ботев. Така, мога само да кажа, че той най-вероятно ще ме разгуми този мач, защото миналия той успя да ме надвие с 1 на 4. Тогава аз бях домакин. И сега ще кажете, но това няма значение, домакин ли скъп си вие играете матча, но не, не е така. Когато си домакин, е по-лесно смисъл, вашите играчи много повече се надъхват и бият. Сега, като съм гост, пък още по-малко имам възможност да го бият, но нищо не се знае. Може и да успея. Да. Сега тук възможност. Барганов. И вратаря излизай. Спасява.
гледаща на опонента отбора. Просто има доста скаути. 3-4 скаута има. Добър отбор му е. 94 рейтинг е. Аз съм 84 рейтинг. И да. Сега вече играем в 25-та минута на матч сме. Той прави добра атака и ето, че вкарва гол. Много, много лошо за мен. Да. Ева сега. Той прави атака. Той играе по-добре, виждате. Има по-добри играчи, повече рейтинг все пак. И някакво просто да ги... Това е за асоциацията, в смисъл, както ви обясних първия, още в... преди малко, че има такова нещо като клан и сте 6 човека, играете също други играчи. Сега играят такова. Аз ви обясних преди малко. Така, много ще се израдвам, ако това клипче се бъде 10 харесвания. Моля ви, чупете лайк бутона и знаете, абонирайте се за канала. Поне 3 съба на този клип ще съм ви благодарен. Така, очаквайте след няколко дни, дори може и днес къде, клип на Clash Royale. Сега може някой да се пита като гледа това клипче, коя арена си. Аз съм 10-та арена. И тук става всичко. Тук всичко приключва за мен с 2 на 0. Просто трудно е да го изравна вече. Но не е невъзможно, но е трудно. Изравнявал съм човека, от който ме водеше 3 на 0. Аз успях да го изравна и да го победа дори. Трудно беше, да, трудно. Сега тук го правяме. Хард. И офтам. Сейф. Така. Виждате, правим атака. Нищо не се получи. Смяваме сега, ще направим една. Ще пукнем нападател. Да. Сменяме нападението. И сега ще са малко по-активни нашите играчи. Ето виждате и смяната. Така, това клипче ще има много доста обработки. Ало моя си работа, аз какво ще направя на клипа, но отново не 3 съба да събере този клип и 10 лайка и качвам много клипче на Clash Royale. Дори днеска да събере 10 теха, ще кача клип път на Clash Royale. Сега виждате, той прави атака. Добра защита, добра. Еми, много. Дори това значи се видя, че ще паднем. Той прави атака. Марганто. Добра защита отново от мен. Отново добра защита.
Кога... Тук... И ето, и ето, че вкарваме гол. Ето, ние можем да се върнем в мача, но много трудно. Виждате рол синьото там срещу... Там другото синьо. В смисъл, едното е тъмно, другото светло синьо. Виждате, те, той да е той, как ме натиска. Сега Словенов в центъра, не, нищо. Надявам се да го изравним, защото не искам да само загуби да има. Мисля, аз нямам само загуби, просто винаги на асоциацията аз се падам срещу най-силният играч в матча, а в тяхният клан. Винаги съм аз, но в нашото не съм аз най-силният. Тук има корно центриране. Дали ще направим още една атака? Да. Лети удар. Бок. Те има ли шанс за още атака? За още една атака? Не. Рефери свири край на матча и това е загуба. Но в другия клип обещавам ви. Сега ще ви да срещу. Кой ми е другият матч и ще ви кажа дали ще успеем да победим. Сега ще ви кажа. Другият матч ми е най-важният матч в лигата. Тук, който победи, ще бъде на четвърто място. И така. Това бях аз, Бошкар Мечди. И това беше всичко от този клип. Бай!